Вие слушате Несериозно. Студентския подкаст, в който Нищо не е сериозно. Здравейте! Вие сте с предаването Несериозно, където нищо не е насериозно. Днес отново ще си говорим за музика, а наш гост е Тодор Ковачев, вокалът на групата Inner Glow. Здравей! Здрасти! Радвам се, че си тук. Ще започнем така първо от теб самия, после ще преминем към Inner Glow. Кога реши да се занимаваш с музика и как реши да се занимаваш с музика? Аз от малък свиря на китара, но до един момент не смятах, че това ще е професия и ще е сериозно занимание. По-скоро смятах, че ще се занимавам с други неща, с журналистика включително. Смятах, че ще се занимавам с кино, но в един момент нещата станаха сериозни. Това беше вече като бях студент, бях минал през няколко групи, само като китарист, впрочем, нищо повече. Mm-hmm. Но в един момент, когато създадохме миналата група, която се казваше Кръш, някога в едни отдавнашни години. Колко отдавна да? Колко преди 10-15 Mm-hmm. години вече минаха от тогава. И нещата станаха толкова сериозни, че в един момент се оказа, че музиката е голяма част от нашия живот на всички ни в групата. И по естествен начин, просто в един момент нямаш как да спрем, защото нещата се случваха лавинообразно. И оттам нататък аз осъзнах, че това е нещо, което задължително трябва да правя и трябва някак да го съчетавам с останалите си дейности. За щастие, вече тези бая години успявам някак да съчетавам и да се развият нещата, което е много ценно и си дам сметка, че малко хора имат две професии, които обичат, а не само една. Ти всъщност каза, че си искал да се занимаваш с журналистика и ти всъщност си завършил и нашия факултет. Разкажи ни малко за времето ти тук и за това как първоначално си искал да се занимава с журналистика. Да, аз се радвам да се върна тук, естествено, където завърших точно май преди 15 години. Станаха от моето завършване. Тук във факултета постъпих в едни години, когато всеки, когато завърши училище, малко или много се чуди на къде ще тръгне живота му, с какво точно ще се занимава и как точно ще нагласи нещата, как точно ще съчетае любимите си дейности. При мен аз имах късмет определено за това, че ме приеха тук, а пък не ме приеха в надвис, което се оказа нещо много положително. Това е нещо общо с много хора тук, в тази стая. Така ли? Да. Така ли? Всички са отхвърлени от надвис ли? Всички сме имали такива желания. Нека да си признаем, да. Нека да си признаем. Това е blessing in disguise, както се казва. Защото сега не знам как е, но тогава тук не се влизаше лесно. Ние по някаква причина бяхме двойно по-малък курс от всички май преди и след нас. Ние бяхме само 30 души, от които само 10 момчета приеха. Така че аз мисля, че бях най-последно място. Последния пред. Не знам дали по случайност, по съдба или нещо друго може да се нарече. Но така или иначе предпочетох да бъда тук и си дадох сметка, че това е много хубаво място, където да получиш много знания в различни сфери. Естествено, много хора бяха недоволни от факултета и от образованието тук и от много от предметите. Но при мен не беше така, аз винаги съм се наслаждавал на времето си тук и винаги съм знал, че ще се занимавам наистина с нещо свързано с журналистика, откакто завърших, откакто изобщо навлязох в професията. Защото доста от колегите не се занимават с журналистика днес. И това е нормално. Всеки пробва и различни сфери, вижда кое повече му харесва, кое повече му приляга. Тук смятам, че усвояваш достатъчно универсални умения, за да не си затворен в една-две професии. И една така по-богата обща култура получаваш. Да, което може би е най-ценното, както и някакво усещане за по-голямата цел и общото призвание на професията, което е много важно и което виждам, че не всеки журналист го притежава изобщо, защото покрай оплакванията, че тук няма достатъчно практика и не се добиват практически знания, всъщност тези практически знания така или че ги придобиеш на работното място, когато заработиш, когато отидеш на стаж, но усещането ти за смисъла на това, което правиш, е това, което могат да ти дадат тук преподавателите ли, което поне на нас ни го дадоха. И за това съм много благодарен.
за времето си тук и определено ми помага и в музиката, и в останалите занимания. Това, което тук съм научил по едни или други предмети. От тогава мисля, че още от втори курс си практикувам журналистика и не съм преставал да се занимавам и с това. Така че музиката дойде като нещо допълнително, но пък нещо, което вече може да се каже, че 50 на 50 с журналистиката. Вече от бая години. Кажи ни за тази първа група Кръш. Звучи рокаджийско, така? Да, беше по-рокаджийско от Inner Glow. Беше си класически рок от всякъде. С песни на много класически групи, които правихме и даже наблягахме повече на кавър изпълнението, отколкото на авторската музика. И това си беше учебен процес. Ние се учехме все още на това изобщо какво е да бъдеш в група, с какви казуси се сблъскваш всеки ден, с това какви песни да правиш, на какви сцени да се изявяваш. А това същия състав, който всъщност е Inner Glow или... Не, различен състав беше. По-късно с басиста на Кръш създадохме Inner Glow и в началото бяхме само двамата. Но преди това Кръш си беше състав, по който бяхме 4, бяхме така даже в началото по-класически с 2 китари конфигурация. После аз засвирих на пиано, защото просто се налагаше и взех по-сериозно да пея също, защото се налагаше, не защото съм го планирал толкова. Но Кръш си беше голям учебник за нас от тази гледна точка, че когато излезем на сцена и трябва в една вечер да изпълняваме Queen, Led Zeppelin, Jimi Hendrix, Red Hot Chili Peppers и какво още, Aerosmith, такива песни. Това първо, че е много висока летва. Второ, че когато тези песни ти минат през ръцете и не просто си ги слушал, а си ги свирил много пъти. Видял си в детайли как са измислени, композирани, аранжирани, слушал си безброй пъти как самите групи ги изпълняват на живо. Това ти дава просто безценни знания, които няма как да придобиеш в никаква музикална теория, по никакъв друг начин, освен когато си на сцена с тези песни, които са и всеизвестни, а това също е голяма отговорност, че изпълняваш песни, които всички знаят. Да, хората им харесва да ги чуят на сцена, радват се, когато чуят нещо познато, но от друга страна, ако не се справяш добре, това веднага много дразни, когато са толкова известни песни. И от тази гледна точка мисля, че ние се справяхме добре, много се старахме да извадим песните до най-малкия детайл и да навлезем в стила на всеки от тези музиканти, които са ги правили. И това на мен много ми помага и до днес, макар че вече доста съм се отделил изобщо от кавърите и от класическия рок. От друга страна, това, което придобихме с Кръш, постави основите на това, което стана Inner Glow после. Ами тя Inner Glow си е малко по-поп-ориентирано, да. Да. А как всъщност се появи идеята за Inner Glow? Идеята се появи някъде, когато вече Кръш се разпадна. Така или иначе, защото двама от нас заминаха за чужбина, нямаш как да продължим. Но ние вече искахме с Иван Даскалов, басиста на Кръш, който беше едно време и после Inner Glow, първия басист. Искахме първо да направим нещо, което е основано на авторската музика. Имахме нужда да композираме, да правим собствени неща и когато излезем на сцена да изпълняваме нашите песни и да видим кой ще ги хареса, кой ще ги слушаш, има ли публика за това, а не за известни песни, измислени преди десетилетия. И освен това искахме нещо, което звучи по-модерно, което е повече базирало на синтезатори, на групи, които даже още мисля, че в България не бяха толкова и популярни. И тогава и нямаше такива групи като нас в България. Просто нямаше и това, че ние подхванахме синтезаторите по-сериозно и малко така оставихме китарите на по-заден план. Казахме, нека да се научим на това. Нека да се научим да правим по-комплексни аранжименти с повече инструменти, с повече звуци. И това, когато започнахме да го усвояваме, се оказа един нов свят за нас, за хора, които са свирили така по-гаражно с китари в мазета. И се оказа, че това е толкова необятно, толкова увлекателно, че не можем да спрем и че това е нещо, което наистина искаме да правим. Естествено, не беше лесно да съберем нова група, да намерим точните хора, да изобщо с тези песни да тръгнем да се налагаме по някакъв начин, но лека по лека дойдоха и тези неща. Заглавието на групата откъде идва всъщност? То беше част от един голям списък с имена, възможни,
при които човек като тръгне да измисли име на група си дава сметка, че не е толкова лесно, колкото изглежда. Защото, да, ако искаш да измислиш някакво несериозно и смешно име, винаги има безброй идеи. Когато обаче искаш да звучи по някакъв начин, сериозно и да отговаря на музиката ти, да отговаря на това, което сте всички в групата и същевременно да не е нещо, което вече е заето, се оказва, че вариантите не идват лесно. Работещите варианти, а и вече сме в времената на дигитални платформи, където веднага можеш да провериш колко групи има с твоето име. И когато виж, че всички почти са малко или много заети и са окупирани, разбира се, не че няма съвпадения на имена постоянно в музиката, не само на песни, но и на групи, но нормално да ти си иска да си по-уникален с името си. И в един момент стигаш до варианти, като, например, Catfish and the Bottlemen, тази английска група, която, нали, страхотно име, но пък твърде специфично, може би. Затова си спомням, че Inner Glow го избрахме с големи мъки, след списък с имена. В началото не на всички ни харесваше, защото тогава и нямахме много песни още и не бяхме придобили облика си напълно. Затова се чудехме доколко ще ни отива. Но мисля, че с годините успяхме малко или много да го изпълним с смисъл това име. И сега виждаме, че все по-често получаваме комплименти за самото име, че много ни подхожда. Което ни радва естествено, но е забавно от тази гледна точка, че ние самите много не бяхме убедени, доколко ни подхожда в началото и много не бяхме сигурни, че това е името, с което ще се наложим по някакъв начин, но ето, че се оказа, че то вече си е така неразделна част от нас. Абсолютно, да. Някакви такива... Ви бяха другите предложения, спомняш ли си? Нещо така по-интересно. Не, имаше толкова много. Самия факт, че не ги помня, може би е показателен, добър атестат. Да. Но имаше такива, които бяха мега кринч. Нали? Добре, че не бяха те. Спомням си, че имаше такива, на които всички казахме не, макар че са излезли като идея от някой. И отхвърляхме единодушно. Не е лесно, естествено, но хубава идея ни даваш да изровим от някъде този списък. Ще е интересно, и да прочетем какво е можело да бъде. Вие бяхте и в Гласът на България, нали така? Да. Разкажи ни малко за това преживяване всъщност. Гласа на България, мисля, че 2018 или 2019 беше. Мисля, че 19 беше, но трябва да се провери, да. Да, може би беше 2019, което означава, че го записвахме 2018 някъде към края. Тогава беше особен момент, защото вече съществуваше Inner Glow, но тепърва общо взето навлизахме, вече мисля, че бяхме издали 2 песни. Chained in Love беше записана, но не беше издадена още. Поканиха ме да участвам в Гласа на България. Там познавах някои от хората, които бяха участвали вече, които ми разказаха за какво става въпрос, защото моят проблем беше, че аз не го бях гледал това предаване изобщо. И наистина не бях запознат с това какво се случва, какво да очаквам. Имаше така кой да ми разкаже, кой да ме убеди, за щастие. Радвам се, че Виктория Динкова беше човек, който така най-активно ме призова за това приключение. Тя беше стигнала до финала в предния сезон и аз много и се радвах. И си казах, че това ще е едно хубаво преживяване, при което сега аз не крия, че не харесвам поначало идеята за такива предавания. Никога не ме е блазнила мисълта, че мога да участвам и че може нещо, кой знае какво да се случи в музикален план. Там имам предвид нещо, което много да ме изстреля лично мен или групата. Никога не съм мислил от тази гледна точка. По-скоро разсъждавах тогава, че това ще е едно хубаво преживяване, което ще ми даде познанства и ценни приятелства и контакти. И се оказа, че наистина така, даже надмина очакванията ми в това отношение, защото в този сезон се бяхме събрали много готини хора, не само участниците, ами и екипа на предаването. И там бенда е страхотен. Това ще наистина се свири на живо, а не само се пее на живо, това е много важно. Да, има много хора, които се съмняват в това, да кажем, че на живо се свири. Да. Което е много важно, защото в не всички такива предавания е така. В X-Factor на SyncBetsy и други, мисля, че международни формати, каквито има, не се свири на живо. Но тук наистина има бенд от страхотни музиканти, които често правят нови аранжименти на песните, добавят по нещо свое, по някакъв начин се съобразяват и с изпълнителя. И той може да добави нещо. И има наистина творчески процес в това, което е много важно
както за така съвсем навлизащи изпълнители, съвсем новаци, така и за по-опитни, които вече са били на сцени, защото нали, това предаване събира и певци, които вече са обикали, някои даже с десетилетия са били по сцените преди да участват. И за тях също това е нещо ценно и интересно. Така че, освен че ти дава опит и познанства, е наистина един сблъсък вече с голяма сцена, с прайм тайма, с телевизия, където те гледат много хора. И това носи хем едно различно напрежение, хем различна отговорност, различно вълнение и ти дава, мисля, че ти дава една рутина после, която дори да не си даваш сметка, те развива много. Така че беше много полезно от тази гледна точка. И имам хубави спомени. Както и все още даже с някои от участите там и общуваме и колаборираме. Да, и някои след това направиха страхотни неща и много се радвам като ги гледам и като ги слушам, като гледам Тино и Ника, примерно какво правят. Наско, който тогава спечели, направи няколко много готини песни. Те са много, даже сега сигурно няма сетя за всички, които бяха тогава в този сезон и после направиха много смислени неща. Ще те питам после за колаборациите, но преди това искам да засегна факта, че вие всъщност имате песни, които са и на английски, и на български. Даже на английски са повече. Вие така и започнахте. Как решихте всъщност да започнете да пеете на български и изобщо мислили ли сте го в началото, нали, сега ще пеем тук един път на английски, един път на български или... Да, това беше трудно решение. В началото изобщо нямахме такива намерения. В никакъв случай. Ние знаехме, че музиката ни звучи по-добре на английски. В крайна сметка сме се учили от такива групи, които пеят на английски. Идва ни естествено така да пишем текстове. И винаги това е било нашата концепция. И първите, колко там, 5 и повече години от съществуването на групата, това си беше неизменно. Доста хора ни казваха, че е хубаво да направим нещо на български, препоръчваха ни, призоваваха ни от слушателите ни, казваха ни, че това може да ни помогне. Ние даже никога не сме го мислили от тази гледна точка, че нещо това много ще ни изстреля изведнъж. Ще ни помогне на популярността автоматично това, че изведнъж сменяме езика. Наистина в началото песните бяха такива. Нямаше песен, която да предполага български текст. И това се промени, когато възникна Знак. Вече колко години станаха, и аз не знам. 3 мисля, че. Да, 21 мисля, че. 2021, да, може би така беше. Тогава вече нещата се промениха, защото това беше песен, която беше целта да е някаква изненада и за хората, които ни слушат. Даже и за нас самите да е така навлизане в нови територии в няколко аспекта. Поне. И тъй като решихме, че окей, ще има народни мотиви, ще има народна певица, ще има гайда и това отива на песента и е нещо, което наистина искаме да направим. И тогава вече беше логично да има и български текст, който естествено не дойде лесно. Не съм свикнал да пиша на български, което малко е парадоксално да го кажа, защото аз постоянно боравя с български език и пиша текстове на български, но те са журналистически текстове. Ето едно, да. И е съвсем различно. А когато става въпрос за текст на песен, вече там има много специфики, много е чувствително от гледна точка на това, кое отива на самата музика, кое звучи добре да се изпее, даже да оставим на страна смисъла на текста. Цялостното му звучене е голям казус, когато става въпрос за малко или много за поп-рок музика. Вече самите специфики на български език са такива, че често думите са дълги, с много срички, с много съгласни. Това трудно ражда добре звучащи текстове. Не е никак лесно. И това човек си дава сметка, когато започне да пише такъв текст и когато започне да го пее. И мога да кажа, че от тогава все повече уважавам наистина тези групи, които пишат хубави български текстове и добре звучащи. Според мен те не са много, но има някои, които наистина са направили впечатляващи неща с български език. Имам преди в този тип музика, защото нали, за други жанрове българския даже е много подходящ. Изключително му отива. За нашия стил не е лесно и се радвам, че публиката толкова добре прие тази първа песен на български и оттам нататък ни поощри всъщност. Тя и ви от най-популярните песни всъщност. На мен мога да се похваля, нали, че ми е любимата песен.
ваша. Даже ти спомена гайдите. Имам една такава история. Не знам как е било, когато ти си бил тук, но имаме музика в електронните медии. И имахме една задачка, в която трябваше да представим една песен, която ни харесва и трябваше да направим нещо като анализче на не само на текста, но и на видеото, на музикалното видео. И аз си спомням, аз тогава и отзиви четох, най-голямо впечатление музикално правяха гайдите и нали, факта, че пеете на български. И другото нещо от видеото, кажи сега за конете и изобщо как ви хрумна цялата тази идея. Вие там и в една гора с лира се гоните, изобщо Да. Разкажи ни за процеса. Това е изцяло отговорност на режисьорката на видеото. Wolfpack Studio и Плам Мирчева е човека, който направи това нещо. И тя е страхотна. Тогава ние, както винаги се случва, и при нас и не само при нас, при почти всички групи, нещата се случваха в последния момент, и защото много фактори забавят процеса. Трябваше за много кратко време да направим видео, но тя се хвана изключително сериозно, измисли всичко това и го направи за един снимачен ден с нас, после един и с конете, и направи нещо толкова красиво и толкова вдъхновящо, което, нали, от днешна гледна точка, като го видим, си казваме, това наистина, че стана толкова бързо и толкова гладък беше процеса, но пък понякога така, когато нямаш много време, нещата се случват много естествено. И особено когато имаш такъв автор, такъв творец като нея, защото ние обичаме да оставяме на режисьорите на нашите видеа свобода да действат и те да си измислят и направят визуалната част. Други групи действат повече с предварително възникнала идея, при която казват на режисьора, не искаме това и това да се случи някак. Ние не смятаме, че сме най-подходящите хора, които да измислят правилното видео за песента. Поне в повечето случаи е било така. И за щастие сме работили с хора, които винаги са имали много интересни визуални идеи, далеч отвъд това, което ние бихме могли да измислим, ако седнем ние да правим идеята. Затова тя си измисли нещата и ги направи. Съжаляваме, че не успяхме да снимаме гайдара в видеото, но понеже нямаше достатъчно време за това така. И затова гайдата отсъства визуално и само звуково се появява. Но от друга страна наистина получиха много добре отзиви за видеото и Лира беше страхотна и се включи много добре и в записите, и в самите снимки, и в концертите после. И се радвам, че направихме и няколко концерта, в които имахме гайда на живо. Освен, че Лира беше с нас, това са едни от най-емоционалните ми моменти на сцена, когато изпълнявахме тази песен така в пълния и вид. Да. Освен с Лира така, има ли някои други хора, с които би искал, примерно, да правиш колаборация, с които искаш да работиш? Да, разбира се има. Даже сега мога да разкрия, че готвим една доста интересна колаборация за малко по-натам. Още няма да разкривам съвсем с кого и как, защото още не са съвсем сигурни нещата и тепърва ги готвим, но ако всичко е наред, през есента ще се появи нещо, което ще е много интересно и за нашите слушатели и като цяло ще е така едно съчетание, което хем е логично, хем от друга страна е според мен много любопитно, но имаме и други идеи в това отношение. Имаме и други идеи, защото смятам, че сме достатъчно така универсални и гъвкави като стил, за да отидем в различни посоки с отделни песни и така да вкараме различни допълнителни елементи. И от тази гледна точка имаме идеи за колаборации, при които аз ще са с други изпълнители, с други певци и певици. Надявам се да се осъществят тези неща, защото работата с други хора много те развива и те отваря за нови посоки, за които може би до момента не си мислил, че би тръгнал в тези посоки. Като се замисля от съществуването, от възникването на Inner Glow до сега, колко неща сме направили, за които не сме смятали, че имаме желанието и познанията и изобщо нагласата да направим. Ние вече в някои песни рапираме, в други вкарахме дъбстеп, трап елементи. Ето, вкарахме и фолклора, вкарахме по-етно нотка. Това иска да кажа, като се замисля, колко такива неща вече направихме, си казвам, че изобщо не трябва да се спираме в бъдеще, да продължаваме да изследваме нови територии, защото нещата се получават и си заслужава, когато се върнеш назад, си казваш, че това много те е развило, като музикант и изобщо, като творец и като човек.
Споменай Освободен, която всъщност е вашата най-нова българска песен, която е сред най-популярните песни в класацията на БНР, нали така? Тя също визуално е много интересна заради танците. Прочетох, че вие реално сте чакали 1 година да пуснете тази песен. Разкажи ни точно за това. Защо изчакахте, защо искахте и сега лятото да я пуснете? Да, почти 1 година стана, защото тя възникна миналото лято някъде. Мисля, че към края на миналото лято, когато взех да пиша и текста и музиката, този път възникнаха почти заедно, не както обикновено. Когато текста никакъв го няма, вече имало е песни, мисля, че Kill What You Love беше такава, която вече всичко е измислено, даже записано, но текста го няма и не се е появил. Значи музиката ви идва първо. Да, обичайно музиката идва първо, но не е хубаво, когато текстът идва с такова голямо закъснение. А пък при Освободен не беше така. И текст и музиката общо ето дойдоха почти заедно. Но вече беше края на лятото. Ние си давахме сметка, че това е лятна песен, която искаме да пуснем така в началото на лятото, когато това чувство на надежда, тази нагласа за нови преживявания е доста разпространена. Затова си казахме, че трябва да изчакаме с тази песен. Тогава вече и Безразличен беше така в някакъв все пак сравнително формен вид. И си казахме, че тя трябва да е първа. Видяли сме, че наистина има значение коя песен кога я пускаш. И то даже не толкова за да се съобразяваш с самия сезон, колкото да се съобразяваш с нагласите на твоята аудитория, когато вече малко или много я познаваш. И за да се съобразяваш и така и с собствените си настроения и усещания, когато знаеш, че ще свириш една песен на сцена. Например, самия факт, че ние пуснахме Освободен в началото на лятото, означаваше, че знаем, че тепърва ще свирим на откритите сцени по фестивалите, да. Там където има една много специална атмосфера, която не може да се пресъздаде в клубовете на закрито. Никога. Така че от тази гледна точка това беше момента и сме щастливи, че сега, точно покрай нашите летни турнета, тази песен е един от гвоздите в програмата, можем да кажем. Вие изпълнявате много песни в чужбина, по фестивали ходиш. Кажи ни, има ли така разлика между българската публика и чуждата публика? В смисъл, има ли нещо, на което, примерно, чуждата публика се радва повече? Изобщо, различно ли е преживяването или е същото? Ние не сме ходили все още твърде много в чужбина, за да мога толкова да сравня нещата. Но със сигурност това, с което сме се сблъскали, защото всяка страна си е много специфична и сцената, вкусовете на публиката са нещо, което то даже само в рамките на българската сцена, като отиваш на различни места, виждаш различни типове аудитории и различни вкусове, очаквания. Така пък, когато излезеш извън България, още повече важи това нещо, че никога не знаеш, за това пък е интересно, никога не знаеш с каква публика ще се сблъскаш и как ще реагира. Но това, което ни е правило впечатление, е, че много позитивно реагират хората и извън България, когато излезеш и свириш в крайна сметка ни напълно непознати за тях песни. Защото това е когато излизаш с изцяло авторски сет, то в една нова страна, където ясно е, нямаш слушатели, те първо те откриват и това е голям тест за музиката ти. Голям тест изобщо за цялостния ти облик и когато там срещнем положителна реакция, е в някакъв смисъл още по-ценно. Нали, тук има другата емоция, че когато отида на някакво ново място и видим хора, които вече ни знаят песните, вече явно са ни слушали, без да сме били в този град изобщо, това, нали, носи друг тип радост. Но когато отидеш преди нови хора, които даже не знаят какво да очакват и видиш, че тях музиката ги грабва, това ти дава вяра, че си по някакъв начин на прав път и че си направил нещо смислено. Относно състоянието на българската музика в днешно време, защото ти, например, каза, че предната група се е появила в едно така доста трудно време за българската музика. Можеш ли да ни кажеш как ти виждаш еволюцията на българската музика? Какво има да се променя? Какво правим както трябва? Кое не както трябва? Да, разбира се, това е огромна тема. Огромен разговор, който постоянно се води сред музиканти, изобщо тук, сред всички, които действат тук в музикалния бизнес. Така че тук можем най-общо да засегнем някои въпроси. Затова, наистина, давам си сметка, че от годините на Кръж до сега сцената се е развила доста. Тогава първо нямаше и
толкова много клубове изобщо. Нямаше толкова фестивали, нямаше толкова сцени, нямаше ноу-хау. Чисто технически не беше достатъчно напреднало. От тогава възникнаха много и нови групи, много се развиха студията, не само такива, да кажем, професионални големи студия, но и чисто в домашна обстановка студията, както вече то е и световна тенденция. Всеки си прави студио, си записва вкъщи. Всички тези неща доведоха до това, че има много повече изпълнители, много повече музика се прави и се издава. Съответно и конкуренцията е по-голяма. Но пък нещата се развиват, защото се вижда, че има публика за различни неща. Преди цели жанрове бяха тотално незастъпени на българската сцена, нямаше ги. Както и ние като създавахме Inner Glow, фактически нямаше такава група, която да се опитва да прави поп-рок и с повече синтезатори. Такива неща просто нямаше, но тогава и общо ето в същия период възникнаха, например, Haze and Lie. Gravity Co вече не свираха, които нали, ни бяха любима група, такова вдъхновение от българските групи. Нали, те тогава вече бяха в пауза. Естествено, имаше групи като Пиф и остава тази, да речем, алтернатив вълната около 2000-та година и нататък, но и тези групи преживяха един много тежък период, когато бяха поизчезнали основните клубове, където те свиреха. Сякаш нищо не се случваше на тази сцена, чалгата беше заляла всичко, но постепенно нещата се надигнаха. Хем тези така по-старите групи се възродиха за ново начало, създадоха нови неща, които предизвикаха голям отзвук. От друга страна се появиха нови групи, точно като Haze and Lie, като Gin Monic, като Nuance, които вече не съществуват, но тогава се появиха. Бяха много добра група. Джереми много така рязко натрупаха скорост, така придобиха и започнаха да свират на страхотни места, да развият сцената. Всяка от тези групи допринесе, както и още доста, които сега няма как да се спрем на всички, но всяка от тези групи допринесе, защото имаше свое уникално звучене, което по някакъв начин добавяше цялостна аудитория към алтернативната сцена. И в един момент се оказа, че има достатъчно групи, които си отглеждат публика, създават някаква вълна и създават една общност около себе си. И се радвам, че малко или много ние бяхме част от това, макар че не би казал даже, че сме били толкова значима част. Точно това, но бяхме някаква част от пейзажа и тогава. И все още и сега се опитваме по някакъв начин да допринасяме за цялостната сцена, но сега вече има и още нови групи. И продължават да възникват такива, като ти спомена, като Cool Den, като The Lefties, които, още много, с които сме се засичали чат-пат по фестивали, които пък си имат свое звучене, своя аудитория, развиват си своето нещо, но пак сме част от един кюб, малко или много, защото аудиторията не е голяма, ясно. Тук на българския пазар аудиторията, особено активните хора, ходещи по концерти, не са много. И малко или много с тези групи ние споделяме аудитория. И когато споделяш тази аудитория, трябва да можеш да й предложиш нещо уникално от себе си, нещо много различно от това, което предлагат останалите, но същевременно да си част от това цялостно звучено, тази цялостна общност. И определено, мисля, че ние вече го правим години наред, правят ги останалите, развият се нещата, много по-добре са отпреди. Виждаме вече фестивали на европейско ниво, като Хилсъфър, който приключи наскоро, който също много се разви за тези години. От това, което започна до това, което е сега. Вау, наистина, впечатляващо. Все повече и актуални световни изпълнители идват тук на концерти, което също е много положително. Дават възможност за израстване покрай тях и на български музиканти. Така че нещата се развият с повечето създадена музика, очакваме да се появи повече качество на самия продукт и определено има развитие в това отношение. Аз все пак все още искам така и мечтая да видя още по-голямо качество на създавания материал и така в различните поджанрове още по-хубави неща да се появят с повечето количество. Надявам се да се случи и се надявам естествено българска група да направи нещо значимо и на световната сцена. Доста често в този подкаст и в епизодите, които предстоят, а и в тези, които вече са излезли, сме засягали два проблема, свързани с българската музика. Единият ти спомена, че е организацията, и другия проблем е
как да го кажа, едни шаблони, все се пее за любов, в смисъл пее се за едни и същи неща. Има ли алтернатива, има ли отговор на чалгаризацията, да кажем? Аз мисля, че чалгата по-скоро е проблем в последните години това, че започна да прониква в много други стилове. Иначе, ако говорим само за конкретния стил, то е ясно, че и чисто така като аудитория помита всичко останало. Тук никоя друга музика не може да се конкурира с това. Но там е ясно, това си е един голям сегмент, той си го има, съществува си чисто на икономически принципи. Може да се каже, че това е единствения жанр тук, който има реално работещ икономически модел. Това е положението. Там е повечето аудитория, това си го знаем. По-скоро тъжното е, че и може би неизбежно проникването на чалга стилистиката в много други стилове, където тя факт е, че привлича аудитория, привлича дори хора, които се самозалъгват, че не са чалгари, но слушат неща, които са си тотално в тази посока. Макар че може да не се водят стриктно към този стил. Така или иначе, аз мисля, че за музиканти като нас е важно да не тръгват в тази посока, даже да мислят толкова за това или нещо да се жалват, да се оплакват или да обвиняват по някакъв начин чалгата за свои разочарования и някакви несполуки. Трябва да си даваме сметка, че ние и все пак доста други като нас предлагаме някаква алтернатива с хората, които искат нещо различно. И е важно да го има. Ние винаги като популярност ще сме много далеч от това на българския пазар. То това е ясно, но е важно да имаме това усещане все пак за някаква мисия, за някаква цел на нашето съществуване. И това е да предлагаме на хората, които не са доволни от това, да имат какво друго да слушат, какво друго да си изберат и то от българската сцена, не само от световната. Да знаят, че ако не им се слуша това, което така иначе слушат повечето хора, имат не просто какво да чуят от българската музика, имат една цяла алтернативна общност. Тоест, ето могат да слушат нас и други групи като нас, могат да дойдат на концерти, там да се запознаят с други слушатели, които слушат такива неща. И това си създава едни културни балони, които са важни, естествено, защото извън тези културни балони често се виждат страшни неща. Се случват неща, които виждаме, че това вече също е по-голям въпрос, но които виждаме, че те проникват във всички сфери на обществото и всичко това, което представлява България, се влияе от културната реалност. Всичко е свързано. И когато имаш един културен балон, в който се опитваш да създадеш нещо с по-висок стил, като музикален продукт, като послания, като звучене, като идеи, това се отразява на всички сфери в живота. На тези хора, които това го слушат и го консумират и съзнателно или несъзнателно се влияят от това. Така че е голяма отговорност. Всяка дума, която си изпял, всеки тон, който си свирил, трябва да си даваш сметка, че е отговорност. И дори един човек да те слуша, дори да имаш един слушател, пак е отговорност, защото пак му влияеш. То му влияеш даже много повече, отколкото можеш да си представиш. И затова трябва да предлагаме алтернатива и никога не трябва да се отчаиваме от това, че виждаме, например, че нашата популярност изобщо не може да се сравнява с тази на най-комерциалните артисти. Даже не само в чалгата, ми в други стилове. Трябва да знаем, че нашето място и на групите като нас е друго, а нашата роля е друга в музикалния свят и не само в музикалния. И когато знаеш каква е ролята ти, си много по-здраво стъпил на земята, знаеш какво да очакваш и какво не и знаеш, че има смисъл от всяко усилие, което си положил до момента. Какви са основните послания, които искате да предадете като група? Те естествено са доста и се променят с годините, но ако говорим за по-общо за някакви цялостни послания, това е, може да се каже, че искаме музиката ни да пресъздава някакъв тип свобода. И разбира се, като кажеш свобода, това звучи много общо, но е нещо толкова актуално за България и в момента изобщо за това, което представлява по-социалистическа България. Цяло. Ние сме от едно поколение, което е отгледано ли е расово в тежки години, в бедни времена, когато не е било ясно какво ще се случи
с България изобщо не е било ясно към кой свят ще принадлежим ние. То ние все някак си се чудим към кой свят ще принадлежим. Да. Ние може да се чудим, но все пак трябва да оценяваме, че в момента България е в първия свят и е част от Запада, малко или много, от към това, че сме членове на Европейския съюз. То вече не малко години. Това, че тук продължават да проникват западни влияния, колкото и някои хора да не им харесва. И това е много ценно и ние виждаме, че води до развитие. Макар че винаги е по-бавно, отколкото ни се иска. Виждаме, че има смисъл в това. И от тази гледна точка и музиката трябва да допринася за това човек да се чувства свободен, да чувства, че съдбата му е в неговите ръце. Това, което в толкова отношение било отнето, например, на нашите родители, на нашите баби и дядовци. Защото те целия си живот са го изживяли или в социализъм, или в някакви времена на преход и криза. Ние можем да направим нещо повече, защото имаме късмета да сме родени в различни времена. Когато имаме не просто достъп до цялата световна култура, когато имаме и възможността ние самите да сътворим нещо, което е в тон с световните образци. Това естествено също е отговорност, но е и огромна възможност, която трябва да се възползваме. И не си иска хората, които ни слушат, да имат това усещане за свобода. Ако можем ние по някакъв начин с нашата музика да им помогнем да го придобият, е още по-хубаво, още по-красиво и смислено. Но това усещане за свобода се оказва, че е нещо, за което постоянно трябва да се бориш. То не е някаква даденост и не е някаква крайна точка, до която веднъж достигаш и си оставаш там. То е една така постоянно усилие, постоянна борба, постоянен стремеж. Както и демокрацията като цяло. Един постоянен стремеж към едни определени неща, към едни определени ценности. По същия начин е с тази свобода, която ни си иска ние да пресъздадем. И то е свързано и с свободата да усещаш различни неща в живота си, да изпитваш различни емоции. И тук пак стигаме до чалгата и до това, нали, което тя представлява в същината си. Тя е веселието на тъжния човек, веселието на несвободния човек. Тя е една тъжна развеселеност. Така съм чул да я описват доста сполучливо. И тази тъжна развеселеност води до едно сливане на емоциите, даже на положителните и отрицателните емоции. Даже на хубавото и лошото, на смисленото и безмисленото се слива в една обща лепкава маса. До степен, в която вече даже не знаеш щастлив ли си, нещастен ли си, хубаво ли ти е или ти е лошо, или просто с едното компенсираш другото. Струва ми се, че това е основната разлика между нашата музика и това, което се слуша предимно, че нашата музика и към това стремим, трябва да имаш свободата да изпитваш различни неща. Когато си тъжен, да бъдеш тъжен, когато си щастлив, да бъдеш щастлив, но винаги да си с осъзнаването, че тези емоции са ценни и не бива да бягаш от тях. Много добре каза това за свободата. Аз съм си го мислял, слушайки твои песни. Даже не само освободен, The Mindless Grinding, например. Нали? Някакси едно такова усещане, то даже не би го определил просто като разпускане, просто буквално освобождение. И ако такъв е бил желания ефект, той определено се получава. Страхотно. Имаш ли любима песен от тези, които сте направили? Някоя, която ти е на сърце? Трудно ми е да кажа само една, защото от една страна всички са си наши песни, които ние сме ги изживяли по някакъв начин. И така и трябва да бъде. Това е хубавото, че всички песни са малко или много общо дело. И сме ги правили с много любов и с много така вяра в тях и защо с вяра в това, че те звучат добре, че казват нещо смислено и че по някакъв начин хората ще ги харесат и ще се припознаят тях, като ги чуят. Разбира се, това никога човек не знае преди да пусне една песен, доколко ще се получи и доколко не, но винаги сме се стремяли към това. Някои песни стават по-добре, други по-зле. Често е трудно да слушаш музиката, която вече си направил, защото ти се струва несъвършена в много отношения. Когато си перфекционист като нас, винаги ти се струва, че нещо е можело да стане по-добре. Особено колкото повече назад годините се връщаме с песните, толкова повече ни се струва, че нали, сега ако ги направим, ще ги направим по-добре, ще ги запишем по-добре, ще ги изпълним по-добре. Защото сме напреднали във всяко едно отношение от тогава до сега. Но все пак има песни, които смятаме, че са се получили по-добре от други. Аз може и мога да кажа, че Kill What You Love е песен, която мисля, че се получи много добре. И може би точно защото възникна трудно и текста до последно го нямаше, може би пък това помогна. И видеото до последно го нямаше като идея.
То даже възникна много след песента реално. Но и там съм доволен от това, което се случи с него. Но винаги мисля, че това е нормално за музиканта и за твореца като цяло. Винаги си мисли, че най-доброто предстои, а вече не го е направил. Даже смятам, че има в твореца един страх от тази мисъл, че най-доброто си вече го е направил. И ако сметнеш, че вече си написал най-добрите си песни, това направо те ужасява за бъдещето. Винаги вярваш, че можеш да направиш нещо по-добро от това, което е било до сега и че възникналите неща, колкото и даже да са любими на някои хора, те да искат да си слушат тях, че винаги ти можеш да ги надминеш по някакъв начин и да направиш нещо повече във всеки един аспект. Това се опитваме да правим и ние и затова вярваме, че бъдещите песни, които нали, вече ги има като идеи, вярваме, че те са нещо повече и са по-добри, ще ги запишем по-добре и ще кажем повече неща с тях и повече хора ще се припознат с тях и ще ги слушат. А пък вече доколко е така, разбира се, никога не знаеш. Да, винаги трябва да надгражда човек, както се казва. На вас какво ви предстои сега? Имате концерт в Маймунарника. Какво още? Да, на 8 август в Маймунарника. Каним който иска тук в София, не е тръгнал някъде по почивки. В Маймунарника стават страхотни купони и вече традиция всяка година. Ние да правим така един голям концерт там, където се събират доста хора и наши така добри познайници вече от нашите слушатели, както винаги има и нови хора, които ще могат отново и да си купят по някоя тениска, като тази, която ти имаш, както и в други цветове. Вече, впрочем, направихме и значки, и чаши, и дори артикули с нашето лого, така че има голям избор от артикули. Това е защото се подсещам така, като те виждам с тениската. Викаш върви мърче. Да, върви, защото нашите приятели от All Merch, които го създават, имат идеи, които са далеч отвъд нашите познания, даже в това отношение. И създадоха много готини неща. Оттам нататък ние продължаваме с концертите. Всъщност сега този петък отиваме в село Кочово, в Шуменска област. Там ще има един фестивал. Moon Music Festival се казва, където за първ път ще бъдем. Предстои ни интересно лято от там нататък, макар че той до сега беше интересно с няколко супер фестивала. Ще продължи така да има още концерти, ще има и в София. Още неща за лятото. Ще бъдем и в Самоков в началото на септември, което също ще е за първи път там. Това лято стигнахме до Ямбол, стигнахме до Добрич, които така бяха нови дестинации за нас. Стигнахме до Габрово и до Озана Фест, съвсем наскоро беше. Също нова дестинация за нас, където също бяхме много щастливи, че имаш хора, които вече ни знаят, които ни знаят песните, които са ни чакали да отидем. Аз съм фен на Озана Фест. Тази година не можах да присъствам, но по принцип съм фен. Супер, наистина страхотен фестивал. И ние бяхме чули хубави неща, но сега се убедихме там в този един ден, който прекарахме, че и страхотно място и вече много така развито като организация, направено така, че наистина да се чувстваш страхотно, има с много добра неща, идея. Да направиш, да. И това, което споменах по-рано, все повече такива фестивали има в България и сме щастливи, че можем по някакъв начин да допринесем и да бъдем част от тях. По един или друг начин, година след година откриваме така и нови дестинации. Миналата година в Стара Загора бяхме на страхотен фестивал, в Хасково също. Ето, че сега продължаваме така в нови градове. Да бъдем, което е важно, защото в такива градове поначало няма клуб, в който да отидеш да свириш с тази музика и ако няма така някаква открита сцена или някой фестивал, няма просто как да стигнеш до хората и няма как да откриеш, че имаш там хора, които те знаят и които те чакат. Така че ще бъде много динамично, интересно. Естествено, който иска може да ни следи страницата там. Има информация за всички събития, но като цяло и ще обявяваме още. Албумче ново ще има ли? Ще има албум, ще има нови песни. Сега за есента готвим даже не едно, а няколко интересни неща. Есента ще имаме и голям концерт в София Лайф Клуб, който тепърва ще обявим. И като дата, и там ще бъдем и с още една група, която пък много харесваме и са ни една от любимите български групи и не сме свирили до сега с тях заедно. Така че ще бъде събитие, което не се е случвало до сега. Нетърпеливи сме естествено и за това, но всичко едно по едно очакване и доста работа. Защото не само концерти ще има и записи, ще има и творчество, за да можем да представим си на качествени нови неща още през есента. Вървим към завършек на нашия разговор. Искам да попитам така като за накрая, какъв съвет би дал на хората, които искат да се занимават с музика, които сега тепърва започват? Аз поначало никога не съм смятал, че съм в позиция много съвети да давам.
или нещо, да влизам в ролята на ментор, на който и да е. Поначало, когато са ме питали за съвети, така съм бил доста сдържан, защото смятам, че всеки трябва да открие своя път и да открие своя начин, по който да се развива и да научава нови неща, изобщо за музиката, за сцената, да види дали това е неговото призвание наистина и да види с какво може да допринесе той самия за музикалната сцена. Ако трябва да сведа до един съвет, някакъв най-важен, да речем, мога да кажа това, че никога не трябва да забравя, че музиката е може би най-благодарното занимание и никога не трябва да спира да оценява това, което музиката му дава. Защото каквото и да дадеш на музиката, тя винаги някакси ти дава много повече. Така че винаги е някак една по-скоро борба да и се отблагодариш на музиката. Възможно най-много според твоите възможности, умения и усилия, но да си убеден, че тя винаги ще ти даде много отгоре на това, което ти си дал и да осъзнаваш отговорността към всеки твой слушател. Защото отговорността я има и тя не бива да те сковава и по някакъв начин да те притеснява, а по-скоро трябва да ти дава мотивация да се развиваш и да бъдеш не просто по-добър музикант, а по-добър човек. Защото ако ставаш по-добър човек и се развиваш в това отношение, можеш да дадеш повече на слушателите си. Добре, благодарим. Това беше Тодор Ковачев от групата Inner Glow. Знаете къде да ги намерите, последвайте ги. Последвайте, ако не сте още и подкастът Несериозно. Ние ще се завърнем много скоро с нови изненади в следващия епизод. Благодарим.